Здравейте, дами! Днес ще разгледам енергията за необвързаните от вас, тези, които нямат човек до себе си или пък са в период на раздяла и просто се чудят дали им предстои да се запознаят с нов човек, ще влезете ли в нови отношения в рамките на следващия един месец от момента, в който попаднете на видеото. Подготвила съм три варианта. Сега, знам, че има хора, които не харесват опциите, не могат да изберат, трудно им е или по-скоро така са заглушили гласа на интуицията си и искат общи прогнози, но пък смятам, че когато става въпрос за ситуация, в която ще питаме Таро дали ви предстои запознанство с нов човек и дали ще влезете в нови отношения, добре да бъде с избор, с варианти. За тези от вас, които желаят лично, индивидуално разглеждане на такъв тип въпрос, тема, имам подходящи подредби, които ще ги откриете във Facebook страничката Астро и Таро с Ади. Мисля, че има и в YouTube канала в раздел Общност. Влезте и вижте, разгледайте. Нямам спомени, но мисля, че има поне една или две подредби. Ако не, свържете се с мен на лично съобщение и на имейл, който ще откриете в описанието. Така че ако имате интерес и така ви е всъщност любопитно дали ви предстои да влезете в нови отношения, да кажем в рамките на следващите 3-4 месеца, може да го проверим с картите, но в индивидуална консултация. Знаете, че тук просто енергията е обща. Хайде да видим за първи вариант. Идва ли нова любов при вас до един месец? Слагам малко по-кратък период. За втори вариант идва ли нова любов? И за трети вариант идва ли нова любов, ново запознанство, нов мъж или жена в живота ви? Първи, втори, трети вариант. За тези от вас, които имат нужда от малко повече време, за да изберат и за да усетят конкретна карта, може да стопирате видеото. Също така да напомня, че месечните прогнози за всички зодиакални знаци за юни са налични в канала, в раздел, всъщност в плейлист месечни прогнози за юни, ще ги откриете. Така, първи вариант, идва ли нова любов при вас до един месец? Категорично да, определено тук се е запътил нов човек в живота ви. Сега в началото може и да се стартират отношения, които да не са толкова сериозни, да са на база приятелство или самият човек да ви изглежда доста непостоянен, доста нестабилен. Самия той може да има проблеми с пари, с работа, да сменят доста често конкретни дейности или да не се задържа дълго на едно място, да пътува много, но определено до един месец първи вариант идва нов човек. С него ще изградите и приятелска връзка и ще ви бъде леко, свободно. Този човек дори ще внесе една лекота, едно веселие в живота ви. Много зависи от какъв човек имате нужда все пак. Какво можем да кажем още за този човек? Ами може да има кученце или да е приятелски настроен, да обича компании, да излиза, да се весели. Самият той може да е приключенец, да обича да се впуска в рискове. Но този човек идва за да внесе промяна в живота ви. Това е нов човек, нова личност. Сега за една мъничка част от вас може и да е завръщане на някой, който се е държал несериозно, да знаете, че това завръщане отново няма да бъде стабилно и няма да бъде задълго. Но все пак това е обща енергия. Така че за първи вариант идва нов човек, нова любов, влюбване. Пак казвам, човека може да си има домашен любимец, буквално кученце и да обича рисковете. Да видим енергията за втори вариант, идва ли нова любов, като че ли по-скоро ви виждам да сте много изплашени и на моменти нестабилни в своите емоции. Сега може да се впуснете в някаква любов, която обаче да не бъде толкова здравословна за вас.
да сте в някакви тайни отношения или вие самите да сте несигурни в себе си, като че ли имате страх и да се впуснете в нова връзка, в нов вид отношения. Сега тази луна доста често показва и силни емоции, сензитивност, чувствителност, желание за любов, желание за дълбочина. Трудно е да се каже, но ще има промяна и ще има изменчивост в любовния ви живот. Много е важно да работите върху вашите страхове, върху вашата несигурност, върху вашата плашливост, може би. Да видим за втори вариант. Идва ли? Първо трябва да приключите, може би, с стара връзка, стара любов. Може би сте и привързана, свързана с даден човек. Първо трябва да отработите тук травмите, които имате, защото те са на много дълбоко ниво. Да се завърши, да се приключи един цикъл, да започнете един опознавателен процес и вече след това ще привлечете конкретно човек. Хубаво е тук да пътувате, да изследвате нови територии, дори да смените мястото, на което в момента се намирате, защото вие в момента може би и се чувствате доста затънали, потънали в проблеми и в емоции, една несигурност се усеща тук. Като че ли е много важно за вас в момента да работите върху травмите, може и да са ви нанесени огромни огромни травми, огромна болка. В момента има голяма болка. Важно е за вас да се завърши тук този цикъл, да се приключи с тази драма. Склонни сте да влизате в много драматични, сълзливи любовни истории. Така че е важно тук да променяте, да пътувате, да изследвате нови територии, да завършвате цикъл, просто да приключите с този драматичен цикъл. Така че по-скоро не, но ако пък започнете промяна, смятам, че ще привлечете много скоро нова любов. За трети вариант енергията. Дали ще влезе нов човек в живота ви, по-скоро ще бъдете отдадени на работа, професия, обучение, курсове, като че ли имате още много неща да работите върху себе си, да се стабилизирате и финансово, материално, покрай работни ангажименти, покрай обучение, бизнес или обща среда, може да срещнете даден човек или в социалните мрежи, там където сте в някаква общност, група, може някой да ви хареса, особено ако оставите коментар в даден на група, този човек може да ви забележи, да хареса начина ви на писане и да се свърже с вас и отзам вече да се започнат някакви отношения. Но по тази тройка пентакли дори може да работите на едно място, в една група, в едно училище или университет, да имате общи познати, но да знаете, че има още много какво да градите тук и да работите върху себе си. Идва ли нова любов за трети вариант? Малко повече ще се изчака тук, повече от един месец. Пак казвам, проява на търпение. Възможно е дори, ако работите в момента върху себе си и всъщност вие имате нужда от стабилен човек, от стабилна връзка, аз смятам, че ще срещнете такава личност, но да кажем по-към есента. При други, тук имаме беритба на ябълки, като че ли много се цените и така, вижте тук как жената къса най-високата ябълка, т.е. целите се на високо, аз смятам, че се целите на високо и искате най-доброто за себе си, така че ще поизчакате малко. Възможни са споразумения с даден човек, дори може би искате и брак, граждански брак, някой, който да ви осигури материална сигурност. Ще го срещнете, но може да отнеме малко повече време, разбира се, повече от един месец, но накрая ще си заслужава чакането. Така че това излезе тук като насоки, но пак повтарям, това са общи насоки. Да видим съвет насока за всички вас в любовта.
8 меча. Ами, тук се вижда една блокирана енергия, страхове, застой, скованост, като че ли все още някои от вас са като затворници на стари отношения, имате стари травми, убеждения, които не ви дават свобода и като че ли трябва повече сила, за да се преборите с тези страхове. Като че ли любовта тук е трудна за някой от вас, болезнена, изживявате всичко на много дълбоко, дълбоко ниво. По-скоро енергията тук съветва да се забавлявате, да излизате, да си доставяте удоволствие, да пътувате, да прекарате повече време насаме с себе си, за да се освободите от тези негативни убеждения и страхове. Като че ли имате страх от това, че някой няма да бъде решителен към вас, страх ви е, че няма да го срещнете, че живота си минава. Така че забавлявайте се, излизайте, радвайте се на живота и си доставяйте удоволствие. Ето това излезе за трите варианта. Надявам се прогнозата да ви е била полезна. Тя беше кратичка, но пък смятам доста полезна и стегната. До нови срещи!